Законите се утвърждават като едни екосъобразни спортове, които се възприемат много добре и създават много добри общности. Както виждате, настроението тук е наистина прекрасно. И в името на община Стара Загора още веднъж благодаря на организаторите и на всеки, който е част от това да се случи едно подобно състезание, защото наистина е много усилие и много работа. Сега преминаваме към призорите в всички групи и Радо може би ще ми помогне. Добре. Давай. Благодаря. Дай, председател. Започваме с юноши 14-18 години. Първо, трето място Христо Кусев. Второ място Ростислав Костадинов. И първо място Данаил Иванов. Така. Сега гледай какво става. Благодарим на нашите спонсори от магазин ТВ за прекрасните подаръци за победителите. Продължаваме с жени 14-29 години. Тук имаме само една участничка, Мартина Кикайова. Продължаваме с мъже 19-39 години. Трето място Венцислав Ташев. Второ място Димитър Дикелов. И на първо място Тодор Ангелов, но той си тръгна. То да беше студено да си тръгнем. Следващата категория мъже 40-49 години. Трето място Димитър Михайлов. Второ място Стефан Стефанов. И първо място Даниел Дудовски. Продължаваме с мъже 50 плюс години. Трето място Димитър Салпаров. Второ място Жеко Стойчев. И първо място Димитър Димитров. Димитър Димитров.
Иница Методи финишира. Браво. Старах се. Най-големите. Честито на победителите. Продължаваме с категория сумо. 95 плюс. Това е любимата ви категория. Първо място, трето място Мирослав Карамиков. Второ място Димитър Димитров. Много Димитър Димитрови. И първо място Иван Шарков. Няма да направим снимка да пуснем в групата. Нищо няма тежко вземат се сега. Обаче медала ви тари се обаче. Скоро медал. Честито на най-тежката категория. На какво съм беше работата? Жени 30 години плюс, имаме само една състезателка, Румяна Цветкова. 90 кг плюс. Научат да прави клуби, трябваше. Браво! Следваща категория елит мъже 19-39 години. Трето място Евгений Шилов. Второ място Василен Грозев. Няма го. А първо място Диана Танасов. Дени, ще ми донесеш един празен плик? Може ли да чаках само за наказание? Благодарим за търпението. Продължаваме с група елит 40 години, мъже. Трето място Веселин Желев. Второ място Илиян Илиев. И първо място Николай Колев.
Продължаваме с жени елит. Трето място Теодора Табакова. Второ място Христина Каципидо. Тя се тръгна по-рано. И на първо място Елена Добраница. Браво! Лудница! Продължаваме с категория e-bike. Само електрички! 27 км и 250 вата. Yeah. Трето място Венцислав Василев. Само електрички и десни. Второ място Станислав Божанов. И първо Иван Димитров. Това, че не печели за първи път. Само електрички! Право на електричарите. Най-трудната дисциплина. И моля дамата, която е участвала в същата категория, да дойде на столбичката. Единствената дама с e-bike. Крисияна Стефанова. Аплодисменти за нея. Мафия! И завършваме награждаването с най-бързите по трасето. E-bike с чипи от включен двигател. Трето място Анастас Анастасов. Второ място Николай Димитров. И първо място най-малкият участник в цялото състезание Иван Данаилов. И най-бързият днес по цялото трасе. Браво! Ваньо. Искам още веднъж да благодаря на всички, които присъстваха на това събитие. Надявам се до година да има още повече участници, по-хубаво време По-хубаво време, да. и по-големи награди. А така, Благодарим на община Стара Загора за помощта, на туристическото дружество Стъмена гора, на магазини ви за чудесните подаръци, на Тракспорт, на всички, които бяха по пунктовете, на маршалите. С тях ще направим отделен банкет. Нека сега се чувства поканен, който желая. Браво!